И така, драги зрители, здравейте! Днес ще играем Dragon City. И така, как сте? Играхме допреди малко Гагарио. Окстяни заби! Драги зрители, много се извинявам за устройството ми и тъпата и драганите, която ми... То просто много харече, покаче снимам тук в момента в стаята ми. Това да хода в другата, за да не се получава. Само като съм в кухнята ме изкушава, като гледам яденето какво е. Но в момента съм в Филипин, ще трябва да чакам. Много оферта е страхотна в момента в храната. Някакъв Стимпънк! Стимпънк! Драгън, драги зрители! Без да искаме направихме нещо. Да се вика без да искаш. 3200 900. Аре си да ми на час. 700. Остава много малко. И ще имаме Колумба за драгани ми трябва. Waterfall, Колумба са еднакви. Трябва тук така. Печката ще я направим. Печков начин. Франки Драгана. Електро. Рокси. И Съни. Хамелан Драгана. И сега Рудне, Кар, Ниси и Облаки. Не, Бен. Така, Драган да си. Я да видя как се. Стъмпънк, Драган. Това не са, това го няма. Това какво се получи? Оли метал. Значи сега ще направя нощен, ма нямам само нощен. Пак метал. Метал и вода. Искате да се го времеш? Пак ще е неко такова. Така, драги зрители. Просто не знам сега какво ще бъде. Снимам този клип, защото днес ще има само това да си довърша. Ще има си Гагарио, когато играх твърде малко, защото се дигнах нервите. И сега ще играем и малко Waterfall Dragon. Имам 5010 позички. Пишете долу в коментарите на коя игра да започнем да играя. Това че Блустков 2. То е малко скучничко вече да играя тези игри. Взимам вече сия къде е стал. 19. Тук на на този рага, но рехти на имаш тук. А да на този драгон погът има да друг няма. Да ги видя, исках да видя някой тук. Ето тук са ми двата най-добри драгона. Това е два златни.
a темпа в рана. И така, това няма как да си го позволим, да видим какво ще. Няма невъзможно. Тера кристалите, флейм кристали. Аз си купам, аз не ми трябват. Хайк темп. Това е само до 15 лева. Това е за Драган Дерион, за легендарните драгани. Това е за тренинг центъра на National Crystal Noble Temple. 25. Извинявам се, ако понякога сте легавия. Примерно, когато съм с приятели, малко си позволявам, за което се извинявам. И така не мога да се. Е така, драги зрители, да, по Електрик Драгън, но трябва да си го направим. 10 лева. Оксия, трест. Той не е рер. Той е вери. Сега, ако не стане, си изхъбих. Драги зрители, ако не стане, ох, Серджи, ставаше. Ох, готово. Ох, от кога не съм си го пробвал, това отдава Електрик Ледърби. Пантеон Драгъна. Критика. Ох, бихме. Рокци. Драги зрители, какво? Погледнете. Абракадабра, стил Саладин, магията е на 6. Извинявам се, че на Майнкрафт спрях да снимам, но просто вече ми омръзна. И така. Изямам, не. Нека така. Майте ми, Пидрагана. Тъмбълит! Критика. Последен опит, 2 диаманта, имам ли ги? Имам ги. Драги зрители, заслужава си. Според мен си заслужава. Електрик Драгън трябва да е. Само че няма такъв. И така не си заслужава. Драги зрители, къде е нашия Електрик Драгън? На некъде си. Кай че е тук. Това не мога да го скипна, драги зрители. Първото не мога да събера парите. От това 18 дена и си нещо. Си отварям кутийки. О, драги зрители, трябва сега да си купа един стар драгон. Или не си пазва. Шоп. Драгън. Не е такова, Драгънс. Ход метод. Гол Драгън. Колко време, кажете ми? Аре, стига, половин час. И драги зрители, за да бъде всичко този клип, надявам се клипът да ви харесва, като може да взете